What's up? Коса. Интрото. Аз съм скачулка, защото ми стана студен нощите. Неуважително, в църква защо скачулка? Аз в църква ли съм? Не си църква. Не съм в църква. си тъп, бе. Оп. Чакай ма става, тай моят стилист. Как ме става наведнага? Така, днес ще ви покажем 8 бранда, които може би България не познава. 8 бранда, които реално показват малко по-различен вид обличане, малко по-различен вид носене от този, който по принцип е общоприет в България. Като започнем първо с това ли почваме? Nude Project. Това са два маняка от Испания. Като единия се казва Алекс, другия се казва Бруно. Първото нещо, което реално са решили да правят заедно, са бикини. Само че им се струва малко странно, затова променят идеята на това да правят тениски. Започват двамата с начална инвестиция, така да го кажем, 6 евро. Реално правят 20 тениски, които 20 тениски се получават така, че голяма част от тяхните приятели просто ги съпортат и се купуват от тях. И всички тези парите отново ги влагат вътре и цялото нещо завърта колелото. В рамките на една година хората от 600 стигат до 600 000 оборот. Имат сторове в 5 различни държави, които са общо 11. Нещо, което аз цяло много харесвам в тях. Никой не може да познаеш така, ако го видиш на рандом на пътя, че тия хора притежават фирма, която прави 30 милиона оборот на година. Освен тези 30 милиона на година, хората в рамките на 5 години успеят да се направят толкова популярен бранда, че хора като Мадона, Джастин Бибър, Маума, с Роналдиньо, с Тимати и много други носят техните дрехи. Едно от най-уау нещата и нещата, от които обзето са им най-популярно и разпознаваемо от тях, но именно техния половер Юпитер. Контентът им е много готин, контентът им е много по-различен от толкова, който по принцип сме свикнали да се виждаме в България. Много по-разчупен, много в някакви моменти провокативен, в други моменти е някакъв много по-такъв разпускащ. Просто гледаме бранд на хора на 23 и реално бранда им много отговаря на това, че си те са на 23, на 24. На години, в които си дете само че с пари. Един от любимите ми техни сторове е този в Амстердам, който е реално разделен на 3 етажа и всеки етаж отговаря на даден филм на Кубрик. Отново испански бранд, този път той от Мадрид. Това е бранд създаден от едно момиче и едно момче на 15 години. Брандът е създаден 2017 година, най-много ми харесва при тях контента им. Те може би се опитат да пресъздават неща от филми, сериали, по-синематик тип им е контента, за разлика от Nude Project. Cold Culture са едни от основателите на поп-ап културата, те правят много поп-апи. Така трупат много диамант към самия бранд през последните 10 години. Имат колаборации с Ford, Капа и Bicycle. Следващия банд има един много специфичен сигничър, а именно тяхния пъв принт. Broken Planet. Трите неща, с които те са много известни и всеки път, в който някъде случайно ги видиш, дори за малко, автоматично знаеш, че са те. А именно астрологията, пъв принта и начина на снимане на контент. Бранда е започнат през 2020 година от Лука и Индре. Индре, а именно приятелката на Лука, е забелязала колко голям потенциал има от TikTok, а именно трендовете в TikTok. Оттам са започнали да качват много напористо неща и един рандом ден, който са качили нещо, което дори не е било подготвено да е нещо вау, просто е гръмнало. И този клип в рамките на няколко часа е събрал 1 200 000 гледания. Те 1 200 000 гледания, те от 50 последователя са направили 10 000 последователя до края на деня и 65 000 в продажби. Оттам насетне започват вече да стават нещо, а именно това, което са в момента. По принцип те са се хванали една тяхна ниша, а именно хора облечени с тяхните дрехи правят липсинг на някаква песен. Следващия бранд е моя фаворит. Любимият ми бранд от тия списъка. Репрезент. Репрезент е създаден през 2011 година от братята Джордж и Майкъл, които са го започнали като курсов проект в университета, защото двамата са учили дизайн. Като са започнали по стандартния начин за повечето брандове от тогава. Просто да правят тениски с графики взети от интернет. 2 години по-късно бранда е добил популярност от Мак Милър, защото Джордж буквално е отишъл до неговата каравана преди едно участие в Манчестър и му е казал директно: може да носиш дрехите. Взел е дрехите и ги е споделил, после ги е шаутаутнал в Инстаграм. 3 години по-късно бранда си удря all time без тогава 11 милиона. Нещото, което отличава Репрезент от останалите, може би, или това, което те се старат да са по-към luxury streetwear частта. Всяка една тяхна дреха минава през сумати проверки, преди да я сложат в магазина. Те държат изключително на качеството. Отново много скъп контент. Една от малкото марки, които имат колаборация с Rolls-Royce.
като техни други колаборации са с Puma, с които и до днес днешен се колаборат. Двете колекции, които са най-известни за репрезенца, едната им е Owners Club колекцията и другото, което им е създадено вече, което те създадаха спортната им линия 247. Се развива много бързо, за една година е ударила 30 милиона продажби. И се опитват да спонсорират всякакви спортни евенти и всякакви спортисти, пловци, лекоатлети. Отиваме към бранд, в който разнообразието е забранено. Бранд, който е основан върху това да предлага само basics. Sweats. Това са техни думи, а именно бранд, в който ако нямаш какво да допълниш аутфита си, да се сетиш за техните дрехи. Бранд, който фитва на всичко с всичко. Брандът е създаден през 2020 година от тръмчета от Австралия, Джейк, Кредо и Монтел. За тях знаем много малко, защото и те самите много малко показват на аудиторията си. Това, което знаем за тях е, че производството им е изцяло изнесено в Турция. Направили са си плат, който е изцяло специално и само за тях правен, по тяхна специална формула. Нещата, които при тях са най-забележими и са като техен signature и identity, е именно това всичко да е колко се може по-клин и по-изчистено. Нямат никакви щампи на нито една от тяхните дрехи. Липсата от разнообразие при тях се получава от това, че общо взето, ако започнат в момента от нищо да пускат малко по-различни неща, малко ще избягат от стила, а именно basics. Също така има някои от тяхните дрехи, които по принцип много трудно да намериш или да разбереш, че това нещо е sweats. Единственото нещо, по което можеш да го разбереш, евентуално ако видиш нектага или от някъде другаде, където просто са решили да си сложат името. Положението при тях е малко, ако не знаете, не знаете. В продължение на 2 години те качат абсолютно всеки един ден пост в Instagram, независимо на кой. Обзето са малко е на принципа на каквото ми дойде, днес го качвам, но всичко е супер клин и естетик. Но се връщаме в Испания. Бранд, който може би надъха хората да започнат и те да си правят бранд и да смисля, че е супер лесно и да копират техния контент. Бранд, който показва, че няма нужда да показваш кой си и това кой си няма почти никакво значение за това как ще се развие бранда за напред. А именно Трико. Трико е създаден от двама братя Ибрахим и Мулат през 2018 година, като са започнали с 500 евро. Бранда става известен с техния автентичен behind the scenes контент. Човека, може би, който прави бранда, това нещо, което е и сега, е един от двамата братя Мулат, който последната една година се наложи като краля на хулка. Може би всеки е виждал този тип видеа, които той ти показва как да не си купиш от неговия бранд и защо да не му влезеш в уейтлистата. Единственото нещо, което може би отличава Трико от всичките други брандове до сега, които споменахме, е контента им, нали? Че е по-естествен, по-близък до самите хора и може би не изглежда толкова като реклама. От към дрехи те продават, в смисъл най-известното нещо са Trico Basics, които ги изкарват в, мисля, че вече има около 10 цвята и от последната една година те излизат извън техните дропове и са достъпни през цялото време в сайта им. Дроповете им се разподават бързо по това, което показват, нали, в YouTube канала им също. В YouTube канала им се опитват да показват и процеса за цялото нещо на създаването на техния бранд. Макар за бранд, който има толкова развита социална мрежа, знаем най-малко за самите хора, които го движат. Брандът е започнат през 2018 година от две момчета на по 16 години, а именно Джейми и Хавиер. Някои от дизайните на тяхните дрехи са за първи път срещнати при тях и после вече доста други брандове може да се каже, че отчасти са се инспирирали от тях. Също така те са едни от виновниците в Европа, а именно това да имат кроп-топ тениски. Нещо, което не харесвам лично аз при тях е, че последните 2 години малко се получава така, че сякаш се изхабиха или поне от към дизайни, като си пускал дълъг период от време серия всеки път нови и нови неща и реално се получава един вид на надграждане. В момента, в който се получава това, което в момента се случва, е сякаш са в нещо типа на плато. Поне аз така го виждам. Но от към контент продължава да са едни от най-добрите, лично според мен, в Европа. Следващия бранд е като допълнение към останалите, защото се различава за останалите неща от тях по дизайни, комюнити и цени. А именно House of Errors. Брандът е основан през 2019 година от човек, чийто псевдоним е Фули в Великобритания. Това са бранд, който никога не може да разбереш, че този бранд предлага дрехи. Даже не можеш да разбереш точно какво предлага, ако съдиш само на база креативите и нещата, които общо могат да видиш в социалните мрежи от тях. Интересното при този бранд е, че
идеята за него е точно в името му, House of Errors. Реално показва как от грешките може да се получи нещо много красиво, а именно тяхните дизайни. Те са малко на принципа, ако имаш някакво несъвършенство, ембрейсни го. Техните дизайни, накратко, няма къде други да ги видиш тези неща. Никой не се опитва да ги копира и те ни приличат на никой. Основното им лого е нещо, с което реално най-много се разпознават, а именно тяхното око. Техният winner продукт е бил точно елека с окото отпред. Защо го споменаваме този бранд? По една основна причина и тя е това, че нека да сме малко по-различни от това, което вече се е приело като от масовката. Другите брандове го играят малко по-насигурно. Поради тази причина също така и другите брандове правят толкова много бройки, докато при House of Errors там като кажа, че е Limited Edition, то наистина е Limited Edition. Не да види, че това върви, чак ще го пусна 17 пъти. Нито един бранд в България до момента, който наистина си е удържал на думата. От нас може да бъдете сигурни, че ако нещо кажем, че е Limited Edition, наистина е Limited Edition и никога повече няма да го има. Някакви лични думи. От всички до момента, ако трябва да кажа, които са за мен топ 3 от изборените, това са Nude Project, House of Errors и Code Culture. Ти повторя два едни и същи. За теб, кои са топ 3 от изборените днес? My Boys Represent, Nude Project и House of Errors. Нека закрием клипа. Ами да, така, очаквайте още такива клипове, ако на някой му харесва отдолу, може да пише в коментарите дали му харесва, дали не му харесва, дали... се абонира, да ни последва в Instagram и ако нещо сте се харесали от нас, сайта отдолу в описанието също. Отдолу има абсолютно всички брандове с тяхните сайтове и откъде реално ние сме се изпарни да направим този тип клип, защото не сме някакви вундеркинди, не сме някакви невероятни такива, дето да открият топлата вода. Видяхме от други хора неща, които те правят и после ще ние да го направим за България. Ако евентуално някой от вас има някаква идея за записване на нов клип или иска някой бранд, който той знае, но ние не знаем и иска да го включим в следващия клип и да чуем малко информация за него, може да го напише отдолу. Всичко, което искате, може да напишете отдолу. Даже какво сте закусвали. Шкърта мърта пърто! Това е, аз повече някой да кажа. Така, отиваме към последните два бранда да ходим да едим. Така,